Мударdoşa kulağa mukos. Тогава Исус ходеше по цяла Галилея и получаваше в синагогите, като проповядваше благовестието на царството, като изцеляваше всяка болест и немощ сред народа. И Исус, като видя множеството, изкачи се на хълма. И учениците му дойдоха при него, като отвори уста и ги получаваше, казвайки: Блажени нищите по дух, защото тяхно е Божието царство. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Като вървяха по пътя, Исус влезе в едно село. Тя имаше сестра на име Мария, която седна до нозето му и слушаше словото му. А Марта, която се залисваше с много шътане, пристъпи и рече: Господи, не те ли грижа, че сестра ми остави сама да шетам? Кажи да ми помогне. Марто, Марто, ти се безпокоиш за много неща, но едно е потребно. И Мария избра по-добрия дял, който не ще се отнеме от нея. А в първия ден на празника на безквасните хлябове, учениците дойдоха при Исус. И като изпяха хим, излязоха на Илионския хълм. Тогава Исус им каза: Вие всички ще се съблазните поради мене, защото е писано: ще порезя пастира и овцете на стадото, като бъда възкресен, ще ви изпреваря в Галилея. Дори аз никога няма да се съблазня. Истина, истина ти казвам, че тази вечер, преди да пропее петелата, 3 пъти ще се отречеш от теб. Ако стане нужда да умре с тебе, аз никога няма да се отрека от теб. Тогава един от 12-те, наречен Юда Искариотски, отиде пред главните свещеници. Какво ще ми дадете и аз ще ви го предам? Ето ти 30 сребърника. Ще намерим удобен случай, за да го хванем. И докато още говореше, ето Юда дойде и с него голямо множество. Здравей, учителю! Целувка ли предаваш учителя си? И този беше с Галилееца. Аз не познавам човека! И този беше с Назарянина. Не познавам човека! И ти беше с него. Аз не познавам човека!
Изпомни си Петър думите на Исус, които беше казал, и излезе навън и плака горко. Ти юдейският цар ли си? Ти го казваш. Не чуваш ли колко неща говорят против тебе? Донесете ми Варава. Кого искате да ви освободя? Варава или Исус Назарянин? Тогава какво да правя с Исус? Разби го! Аз не съм виновен за кръвта на този праведник. Вие му мислете. Кръвта му нека да бъде върху нас и нашите деца!
да ме не плачен ден. Бе тогава на света ходеше и плачеше и кръста носеше. Ходеше и плачеше и кръста носеше. Приковаха вода кръст между двама престъпници. Раневенец положиха на главата му. Раневенец положиха на главата му. Нали ти си помазания? Избави себе си и нас. И от Бога ли не се боиш? Ти, който си под същото осъждение. А ние сме справедливо осъдени, защото получаваме заслуженото. А този човек не е сторил нищо лошо. Исусе, спомни си за мене, когато дойдеш в царството. Истина ти казвам, че тази вечер ще бъдеш с мене в рая. Или лама ставахтани. На третия ден Мария Магдалена дойде рано на гроба, докато още беше тъмно, и като видя камъка, че бе вдигнат от гроба. Жено, защо плачеш? Кого търсиш? Господине, ако ти си го изнесъл, кажи ми, къде си го положил и аз ще го вдигна. Марио! Рамони! Не се допирай до мене, а иди при братята ми и им кажи, че съм възкръснал и ще ги изпреваря в Галилея. Исус възкръсна! Даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете и научете народите, като ги кръщавате в името на Отца, Сина и Светия Дух.
Един с вас.